съм тук. Ти ли бе? Подълдя ли? Или пътчеш да подълдяш? Добре, ще направим. Значи понеделник ще имаме оперативка, ще направим един разбор. Значи, ако Тим никога не се засегара. Никога. Защото човека е това го извикат. Нали? Той те, аре, някой ще тренира. Она, знаеш колко? Това. Аз трябва да съм на плюска. Плюска за него е по-важно. Той трябва да съм на плюска. Какво плюска? Плюска някакви кремвеше и лютеница и ляп. Нали? И разбираш. Значи, тут за него голфа не е важно, но за него кремврещето са важно. За яйца ли? Да, за това. Значи, казвам му, в 14 часа имаш и в ефир. Той като е ефир в 14 часа имаш още 32 минути и 50 секунди да налетиш. И ето вече, нали, седнал. Ето е същия като брат. Абсолютно същия. Значи, абсолютно същото лайно като брат. И плюска. Аз му казвам 26 минути и 20 секунди. Аз още не съм се наплескал. Това ли? Еми нищо. И то е. Значи никога няма да стане за това гър. Никога. Значи с твоята страна не знам кой е право. Значи твоята страна или е ходил с негова връзчица, или е ходил с това, някой е заразал. И като е заразал, никой. Няма снима. Не те снимам в момента. Ма снима на колко? Аз не те снимам. Ти ли? Аз. М5 четвърка. Не е М5 четворка. Добре. Това няма памет първо. Значи, Това му изкара картата. това. Да, изкара му картата и няма Не ме памет. интересува. Значи, само, значи ти си знаеш какво е. И седни, като каже на Франко шофьора, сложи всичко на едни везни. И като сложи на везни, аз какво съм направил с тебе, ти какво съм направил с мен. Ще бъдат все разни стаи. И нещо по-благодаря. Нещо по-благодаря от теб. И няма пан. Вера? Да, искаш ли да видиш? Дай,